Здравейте хора, аз съм Звенчо 43, както сте видяли от интрото и от канала ми, че се казва така. Да, сега ще ви обясня по-точно кога ще има клипове. Тук ще се бързам, защото ще говоря малко скучни работи. За бързането, сега ще обясня нормално. Ще качвам сигурно мисля, че днес събота, да. 27, просто това е един ден назад, 27 сме, събота, изчакайте за тази пауза, да. Сигурно ще кача днес едно видео, ще качвам през ден. Едно видео днес, утре не, другия ден. Но не е казано, че е по едно видео на ден. Може рекорд 3 видеа, най-вече. До скоро, хора.